така, едно от събитията, което бих казал със сигурност ще засенчи политическите драми около служебният кабинет през тази седмица, е концертът на Ед Ширан, който ще се проведе в София. Концерт, на който аз имам честа да присъствам, благодарение на Флора Стратиева, която вместо мен се нареди на опашката за билети, за което много ти благодаря, Флора. Разбира. Казвам всичко това в контекста на темата, която ще обхванем, където Ед Ширан ще присъства. Точно така. Ще си говорим за най-печелившите турнета в историята и, разбира се, неговото турне, на което и двамата ще може да станем свидетели, да оценим и сами за себе си. Присъства. Значи не си се редила само за мен на опашката и ти си купила билет за Ед Ширан. Точно така, аз също Добре. Си купих. Би било малко странно, ако просто седя 24 часа за смисъл. Ние сме така приятели, да. Обаче имам и други задачи. Между наистина другото, беше голяма чакане. Понеже не ми изпрати билетите, известно време се притеснявах дали няма да ме изпържиш, но в крайна сметка ги получих. Би било малко странно. Не, просто ги изпращат. Нека всъщност да успокоим и зрителите. Билетите вече би трябвало да са получени от тях. Билетите ги изпращат две седмици преди концерта, за да има възможно по-малко спекулации с, така да го кажем, препродаване за доста голяма сума. Между другото, видяли ли какви очаквания пък натовариха Ед Ширан? Веднага започнаха да сравняват най-посещаваните концерти и концерта на Лепа Брена, на който отишва с хеликоптер, и сега видиш ли ти ще успее ли Ед Ширан да създаде още по-голяма атмосфера? Ами, предстои да видим, но според мен има и тъй като има и доста хора, които ще дойдат от чужбина, а и като цяло това, което съм чувала, е, че той прави шоу, наистина, когато дойде, съм с добри, високи очаквания. Добре, сега обаче към темата, именно свързан с турнетата. Разбира се, да. Най-печелившите турнета в историята. С теб веднъж сме си говорили за най-печелившите турнета за 2023-та. Но сега да видим кои са тези, които в така цялата човешка история са били най-печеливши. Разбира се, на 10-то място The Rolling Stones с No Filter турнето от 2017 до 2021 продължило. С 58 концерта генерирало 546 милиона. Добре, бих казала, добре като за едно турне. Половин трилион, така ли? Точно така, половин трилион. Аз само искам да ти обърна внимание какво значи 2017-2021. Аз през последните няколко месеца си мисля за това как Тейлор Суифт е на турне вече 2 години. Сикам, Боже, това не е живот, това не е живот. И сега виждам, че някои хора го правят и 4 поредни години. Зависи от интензитета, пък и самите турнета, в крайна сметка, са концентрирани в няколко месеца от годината, обикновено летните месеци, но зависи от за кое полукълбо говорим. Ами да, ама те не ходят само в Европа и САЩ вече, нали? Ходят и в доста други места посещават, така че, примерно, една моя любимка Оливия Родриго си започна турнето в февруари и аз всеки ден и гледам сторитата и тя продължава и продължава, така че не знам какво е това за близки и приятели, но да. Сега, 9-то място. Отново. Пак за тях. The Rolling Stones. Пак половин трилион. A Bigger Bang Tour, обаче това е много интересно всъщност, тъй като виж 2005 до 2007. И сега мога да ти кажа, той е генерирал тогава 550 милиона долара, обаче това в днешни пари с инфлацията така пресметнато е 820 всъщност милиона долара, така че забележително постижение за 2005-2007. Аз съм впечатлен от нещо друго тук. Това е диапазон от 2 години. Да. 700 и няколко дни. 144 концерта. Точно така. Си реч по един концерт на седмица, ако ги разпределим във времето, което изглежда ужасно натоварващо. Ами, именно, а те да. Са на години и момчетата все пак. Ама тогава не. 2005-2007 все пак е малко по-рано. Да, всъщност е почти 20 години назад, права си. Макар, да, че не ми да. Се струва така. Еми, да. Така че, наистина, удивително, но... Аз съм впечатлена, че присъстват два пъти в класацията, така че наистина легендите си заслужават името. Това е, което мога да кажа. Продължаваме с осмото място. Осмото място е за Бионсе с Renaissance World Tour. Само една година, 2023-та, 56 концерта, не се е преработила Лесна жената. Работа, точно така. И е генерирала за тези 56 концерта, 579 милиона. Това са, всички суми са в бруто, разбира се. Да, всички са в бруто. Те разходите са огромни за самите пътувания, за самите сцени, организацията. Знаем, че когато концерт от такива мащаби пристигне в даден град, се организират хиляди хора, които работят и по сцената, и по цялата организация. Абсолютно. Но в крайна сметка, доста внушителни суми.
Факт, да. Когато извадим само печалба, разбира се, много по-малко пари остават. Примерно Taylor Swift сега споменавам, че тя е известна с... Може ли един път без да я споменем? Да мине такъв разговор без Taylor Swift. То е интересно. Тя е известна с това, че на края на годината дава огромни бонуси на хората, които работят на турнетата и по 100 000 на човек, така се говори. Сигурно в американски пари не е чак толкова много. Еми, сигурно, да. Седмо място е Чиран с това турне, на което и ние предстои да отидем. 2022 до 2025 ще продължи. Ние сме част от датите през 2024. Защо не го произнеса? Ами, защо? Кое турне? Каза това турне. А виж колко умело го направих. Давай ти като толкова. Плюс, минус, равно, делено, по или хикс. Предното му турне е Division Tour, така че да. Но каква е идеята? Дали на английски няма символика? Ами, по принцип, не знам. Наистина не съм сигурна. Добре, добре. За произнасянето. Но, това, което мога да ти кажа, че ще има 103 концерта, обаче вижте, те са разпръснати между 2022, 2023, 2024, 2025, така че не е чак толкова много. Ще може да вижда близките си. Аз винаги много се преснявам за тези знаменитости. Как мислиш ги? Мисля как го, да. Как виждат близките си? Как виждат близките си, как имат гаджета, как имат жени, съпруги. Това, в което се е впуснали, в крайна сметка е мисия, призвание, направили се този избор, това е част от жертвите, но пък винаги семейството може да пътува с тях, така що още по-приятно. Да. А и да не забравяме, че доста време прекарат в щаб-квартирата или в мястото, където по принцип живеят и пътуват отделно за концерти. А, така е, така е. Предполагам, не съм била аз лично на турне, така че смисъл не съм била като изпълнител. Така че да, и по-добре. 580 хиляди. Сега продължаваме. Милиона исках да кажа. Хари Стайлс на 6-то място. Мисля, че го споменахме и в класацията за 2023-та. Love on Tour. 2021 до 2023-та. 169 концерта с 617 милиона печалба. Щях да кажа колко е това в днешни пари, но то е горе-долу така съобразено с инфлацията. Така че, какво можем да кажем за него? Ти не си му особен фен, доколкото си спомням. Не съм пленен, така да се каже, от музиката му, но при всички положения го уважавам, както се казва. Слушал съм негови неща, за разлика. Казвам го така, защото Taylor Swift продължавам да не съм слушал нейни песни. Това не е вярно, може би си чувал, просто не знаеш, че са нейни. По радиото със сигурност, да. Да, да. Еми, предполагам, да. Ами, какво да кажа, аз имах един период, в който всички в училище харесваха One Direction. Никога не съм била огромен техен фен, даже и като цяло не ги харесвах. Това беше в началото на след 2010-та, 11-та, 12-та, така, някъде там бяха популярни тези момчета. 12-та, 13-та, тези години, да. Да. Всички гледаха да се обличат като тях, да им подражават, аз бях като... Някои момчета гледаха да имат техните прически, дори бих казал. Точно така, защото абсолютно. Всичките бяха големи хубавци. Факт, те бяха така една от тези, на английски се казва eye candy, бомбон за окото. Да, така да много добре казано. Да. Сега, продължаваме нататък с... Но не е за ухото, нали? Да, не е за ухото, със сигурност. Поне по моя музикален вкус, сега не искам да обидя никого. Но на пето място Симеон Иванов. Аз ли съм на пето място? Да. Чудесно, да. Подчертавам пак, в студио 5 сме за зрителите на Денят започва, които са малко изненадани от атмосферата. Ще се върнем в нашото студио, в думата на предаването, студио 3, малко по-натам през седмицата. Сега, YouTube, те са ми между една от любимите групи. Така ли? Да. Ами тогава може ти да оцениш. Чувал ли си за тяхното турне през 2009-2011? Ти си бил маничък. Нито съм чувал, нито съм бил. Слушал съм си ги винаги през платформите, както се казва. Но имат някои жестоки песни. Ordinary Love, One има няколко версии, но това са ми, може би, две от любимите им песни. Сега ще ти кажа в техния случай, тъй като все пак 2009-2011 е далечко, ако го пресметнем с инфлацията, те са изкарали близо милиард, 997 милиона долара става в пари пресмятани през... Аз преди малко трилион, май за трилиони говорих, объркал съм се за милиарди. Точно така, трилион. Става дума. Близо трилион. Така че, наистина забележително, 110 концерта за две години. Поносимо е, поносимо е. Да. Поносимо. Добре, аз се запознах и с Bob Dylan's Never Ending Tour, което е нещо, което продължава от 1900 и не знам си коя година, но то е турне не нали, през цялото време да пътува човека, просто всяка година да се знае, че ще има негови концерти, така че да.
Това ми е винаги първата мисъл, когато видя броя концерти. На четвърто място обаче отново имаме Ед Ширън с ето делението турне, ако трябва да го превеждаме, нали, понякога се чудя как се превежда на български, но да, 2017 до 2019, т.е. това му турне по-нагоре в класацията е било по-успешно, но това е защото не сме сметнали приходите, очевидно това продължава до 2025, така че той тепърва има да генерира за 2024. И тук има много повече концерти. Точно така. Да, 255 концерта за 2 години, факт. Ето за това е било толкова успешно. Сега ще ти кажа четвърто място. Сметнато с инфлацията пак е близо трилион, да, 925 милиона. Забележително си е да имаш две такива турнета, които са в топ 10 на най-печелившите за цялата история. Някога, да, но все пак в тази история предимство имат настоящите певци, защото вече мащабите са много по-големи, феновете са повече, по-лесна организацията, логистиката, респективно, ти няколко пъти споменаваш инфлацията, да. Номиналната стойност на парите, които се изкарват или харчат за това е много по-висока, така че имат предимство настоящите певци. Абсолютно, да. Но еуфорията, емоцията, това е трудно и това е неизмеримо, субективно, така че тук може да се спори вечно кой е по-голям изпълнител в крайна сметка. А според мен си има един-двама изпълнители от, така да го кажем, на декада, може би, които си остават. Не може да кажем, че задължително музиката е станала по-зле, по-комерциална и всичките тези неща, но със сигурност тези неща трябва да се отчитат като живите инструменти, преминаването към синтетика. Това са неща, които и много променят музикалната индустрия, така да се каже. И със сигурност сегашните изпълнители, при цялото ми уважение, знаеш колко харесвам Taylor Swift, но много ми е странно, като видя всеки път да я сравняват с Beatles, с някакви такива легенди. Добре, да видим и първите места. Да видим всъщност така и първите места. Трето място, Елтън Джон. Farewell Yellow Brick Road 2018 до 2023. Затова си спомням, че оговорихме и най-успешните турнета за 2023. Близо милиард приходи, 330 концерта. Той го заслужава. Абсолютно. Титан на музиката. Ти като каза за звезди на десетилетия, той се простира вече в няколко десетилетия. Точно така. Да. Наистина е забележително това, което е постигнал и колко поколения всъщност обединява с музиката си. Нямам какво повече да добавя. Към второто място тогава. И второто място, точно така. Coldplay. Бяха ли ти любима група? Да, запомнила си. Много интересно. Запомнила си, че също ми е любима група. Гледал съм им в интернет концерти от Сао Пауло. Мисля, че в Испания имаха много хубав и са жестоки на сцена, доколкото виждам от шоуто, което произвеждат. Казал съм ти, че аз доста късно ги открих спрямо тяхното излизане на сцената, но тогава на сетне си ми остават фаворити. Любима група, така да разбирам. 2022-2024 е това турне и 153 концерта, близо милиард приходи. Сега няма да те държа повече в напрежение. Аз предполагам, че знаеш, вече махам си записките, не ми трябва за номер едно да говоря, да чета от някъде. Ако е Тевър... да кажа, ако е Тевър, напускам рубриката ти. Ами трябваше да го направиш, за да имаме нещо за TikTok. Нищо, ще го разиграем. Пак, The Eras Tour 2023-2024, най-касовото турне в историята. Очаква се да подпомогне икономиката на множество държави. Милиард приходи само за 2023-2024 още не са фактурирани в цялата сметка. 150 концерта. Добре, аз започвам вече да се въздържам от критични коментари към нея, защото успеха трябва да се уважава. Тя е успешен човек. Между другото, много лоша българска характеристика отношението към успешните хора и успеха Факт. Като цяло. Просто трудно свиквам с музиката. Ма и американците са започнали с това. Ухото ми, нали, разбираш. Мисля, че ферата на социалните мрежи, просто като виждаш някой да се лее от всякъде и първата ти мисля, остави ме на мира, нали? Да, и все пак... Видимо е много успешен изпълнител, така че Факт. Респект за тези. И ще има, предполагам, и милиард, който ще генерира през следващата година, така че ще се отдалечи значително от предните. Добре, трябва да приключваме, но много лесно можем да прелеем в следващата тема. Тя е на ръба да се намесва и политически. Постоянно я призовават да подкрепи Демократическата Факт. Партия, да видим дали ще го направи. Фора, благодаря ти. Казах последното в контекста на това, че ще говорим за българска политика след секунди. Останете с предаването.